остави още един автор, въпреки че официално той ще бъде представен в неделя. Това е Валентина Григорова Ванда. Заповядай, Ванда, за да представиш своите неща. Така, кажи за тях сега, въпреки че ще кажеш и после. Това са последните неща, които рисувах. Здравейте! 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 Нищо, сега какво? Не сме в студио точно. Въпреки че много прилича на студио, това им казваш. Извинете, аз мисля, че ами това е, не повярвай, здрасти. Да, здравейте. Така, просто се представяме изложбите. Представяме изложбата на Дени, което е там. Дени е там, а изложбата е над нея. А това е Ванда, изложбата е тук. Не, това е част от изложбата. Неделя ще бъде още повече рисунки, които в момента трябва да приходя да ги закача долу. Това са единствените две, които са на платна към този стикъл любимата музика. Новата земя. И това са двете последни неща, които правих сега съвсем скоро, може би няма и месец, мисля по-малко. Това е портрет на баба и дядо, защото не знам дали да прочета стихотворението за баба сега или в неделя. Първи в неделя. Може би в неделя. Но ако някой има интерес, може да му посреща на ухо. Знам, аз самата много трудно го чета. Вълнуваш се. Да. За не ми е толкова мъчно, си ги нарисувах. Това е сцена от плачените обувки на Незнайния Лен, която две години се носи в главата си. Даде ли някакъв кадър, за да нарисуваш или по спомен? По спомен, аз даже с много да писа. Даже аз сега скицирала една трета, като каза, това си ти, бе, в центъра на масата. Когато казва, сега ще ви изпея една песен с моя измислен. Да, ми почна да пее с измислен. И тук са не само, нали, част от героите, които са от филма, такива персонажи, но това са героите от моето детство, от моето село, задължителните бутилки с ракия и всичките възможни символи, смисъл на... Задължителни са много! На неговото село на Ранди Лолчан, защото това е един прекрасен мистологичен филм и всъщност не случайно е показан, защото всъщност това е малко от задно време. От този филм започна всъщност всичко. Гледайки го, аз бях върнала точно цело и исках нещо да ме свърже, мисля, не ми се прибира в София изобщо. И тогава ми хрумна да нарисувам другата ми баба с песента, ще разкажа малко повече още в неделя. Исках да направя връзката в село, в града, аз къде съм. И всъщност от този филм, гледайки го, слушайки го, аз после го слушах само на нейната тройката, само го слушах, така си го слушах. А от него започна всичко. Също той първи разказва, гледайте го филма, който не го е гледал, ако искате, разбира се. Ще гледам. Той мисля, че е правен за мен специално. Аз пък си мисля, че е правен за мен, ама нещо. Да, супер, че всеки се припознава с главния герой. И прекрасните фантасмагории и лъжи, и прекрасните и фантазии. И... много съм доволна, че Светка ме покани да ми закача още онзи ден и те вече втори-трети ден стоят тук и хората им се радват. Аз самата много им се радвам и наспамих на една камара на рот от телефоните, да се похваля какво съм направила. Най-вече това процесът направих, това ме спаси в момента, да не ми е толкова тъжно. Много ме спаси. И надявам се, че не само мен ме зарежда, но че... Добре, но в неделя ще има продължение на изложбата, долу по традиция ти си обичаш една от подземните зали. Да, ще пусна и малко на музиките. Така че ще бъде и презентация. Тогава ще бъде всъщност същинската изложба. Сега е само началото, за да се изфукам. Добре. Благодаря ти, Ванда. Ами... ако Рангел Лолчан беше сред нас, лека му пръст, щеше да безмолвно да пристъпи към теб и да целуне по челото. Много!